Татка, какъв пожар? Запаля се казана! Казана гори! Хора, огромен огън. Казана, свърши курса. Ти да ще трябва да се с тази вода, бе. Сега и другите ще се запалят. Сега стана голям пожар. Аз си свиках, аз си... Да. Че идват! Извикаш ми 112 опетици. Те докато дойдат казана ще изгори. Те пожардата докато дойдат, то ще изгори казана, бе. Сега стане голям пожар, ако се запалят и другите. Маленко гръмни кощани. Тате, ние извъннахме на 112. Как помня? Аз как? Нямаш да станеш весец. Ти натрупа весец. Всеки го стана. Отдавна не съм виждал такъв пожар. Бързо! Ще запали. Майко! Челен пожар! Не, ще покрива. Дърпай за! Бягай! Бягай! Стана пътки! То не се вижда! Нищо не се вижда! Сега стана Андибул Морков. Хора, извиках без 112 и стоя. Изтъклата бата. Изтъклата бата и сега не 112. Ай, никога давно не съм виждал такъв. Само аз ли не искам да идва 112? Да видим как ще изгори всичко. Да, и аз. Не, той си беше запален. Някой беше запалил някаква хартийка, беше си изхвърлил цигарата, май. Чао, казанчето. Мале. Ото падна надолу. Идем да го гася. Ко ще гасиш, че се натровиш, бе? Тъпа. Ти просто да го поднеш да гасиш. Абе, 112, къде са мусачи, бе, брато? Я бе от зарека. Хора, продължава да гори. Пожара стана огромен. Още малко ще почне и зеления казан да гори. И тогава вече става... Абе, за какво ми вода, но вие не мога го изгасите, бе?
Мале! Хора, гори много. Казана почти изгоря вече. Синия казан вече замина. Погледнете колко пушек само. Погледнете, хора! Тръгваме! Бягайте! Напред, Учам да